Здравейте, приятели на природата! Добре дошли в канала за животните, където ще ви водим в удивителния свят на дивите животни. Днес ще се запознаем с един от най-бързите хищници на планетата – гепарда. Ако обичате природата и искате да научите повече за нея, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да не пропускате новите ни видеа. Без да губим повече време, започваме сега. Гепардът, най-бързото животно на Земята, е истинска икона на бързината в света на дивите животни. Когато говорим за скорост, той не само че се изправя срещу всички други животни, но и превъзхожда повечето спортни автомобили. В това видео ще разгледаме какво прави гепарда толкова специален, от неговата невероятна анатомия до ловните му стратегии и уникалното му поведение в природата. Гепардът обитава африканските савани, където откритите пространства му предоставят идеални условия за лов и бързо движение. Неговият ареал включва предимно Африка, като малка популация се намира и в Иран. Гепардите предпочитат откритите, равнинни терени, които им позволяват да развиват пълния потенциал на своите физически способности. В тези райони те могат да бягат без ограничения, използвайки променливите терени като стратегия при преследването на плячка. Докато другите големи котки, като лъвове и леопарди, обитават по-гъсто населени и разнообразни екосистеми, гепардите избират пространства, които им дават възможност да бъдат в състояние на постоянна готовност да преследват и хващат своята плячка. Гепардът е уникален в своята анатомия. Неговото тяло е изключително леко и гъвкаво, създадено за едно нещо – скорост. Дългите му крака и мускулести бедра му дават сила, а лекото му тяло го прави маневрено, като му позволява да променя траекторията си бързо по време на преследване. Това не е само въпрос на сила, но и на точност и бързина на реакцията. Една от най-забележителните характеристики на гепарда е неговият гръбначен стълб. Той е изключително гъвкав, като може да се извива по време на спринт, което му позволява да удължава крачките си и да увеличава скоростта си още повече. Освен това, неговите дълги и стегнати мускули, които са специализирани за бързо движение, го правят много по-ефективен при кратки, но бързи спринтове. Друг ключов фактор за неговата изключителна бързина е неговите ноздри, които се разширяват, когато започне да тича, за да получи повече кислород, което е важно за поддържане на високото ниво на енергия по време на преследването. Гепардът не е хищник, който разчита на търпеливото изчакване в засада, като лъвовете или леопардите. Вместо това, той използва своята бързина и маневреност, за да се приближи до плячката на много близко разстояние. Преследването на гепарда започва с тиха и бавна стъпка, като животното се опитва да се скрие в тревата и да се доближи до жертвата, без да бъде забелязано. В момента, в който гепардът се намира на подходящо разстояние от целта, той започва да ускорява. Възможността му да достигне до 100 км в час за няколко секунди е не само физически изумителна, но и решаваща за успеха на лова му. Ловните му спринтове обикновено траят не повече от 20-30 секунди, тъй като дори такова изключително животно трябва да пести енергия. Понякога, ако плячката е твърде бърза или маневрена, гепардът може да се нуждае от няколко опита, за да я улови. Това обаче не намалява неговата ефективност. Той е перфектно адаптиран да използва всяка възможност, за да се здобие с храна. Докато много големи котки предпочитат солитарния начин на живот, гепардите имат интересна социална структура. Мъжките обикновено водят самотен живот, но понякога се събират в малки групи, наречени coalitions, които се състоят главно от братя. Женските, от своя страна, често са по-осамотени и живеят с малките си, които остават с тях до момента, в който достигнат зрялост и започнат да ловуват самостоятелно. Малките гепарди учат основните умения за оцеляване в защитената среда на семейството, а процесът на обучение включва игра и взаимодействие с майката
и останалите членове на групата. Тези умения включват както ловни тактики, така и стратегическо използване на терена, за да могат те да се справят с бъдещите предизвикателства на дивата природа. Въпреки своята невероятна скорост и адаптивност, гепардите са изправени пред редица заплахи в дивата природа. Една от основните заплахи идва от други големи хищници, като лъвове и хиени, които често отнемат плячката на гепарди след успешен лов. Тъй като гепардите не са толкова силни като лъвовете и не могат да се справят в директни сблъсъци, те трябва да разчитат на бързината си, за да избегнат такива конфликти. Освен хищниците, гепардите страдат и от загуба на местообитания поради разширяването на земеделието и урбанизацията, а бракониерството и търговията с диви животни също представляват голяма заплаха. Въпреки тези проблеми, има и усилия за защита на гепардите чрез създаване на защитени зони и програми за опазване. Гепардът е едно от най-забележителните същества на планетата, което съчетава невероятна физика, умения за лов и социално взаимодействие. За съжаление, с нарастващите заплахи за неговото съществуване, важно е да продължим усилията си да го защитаваме и да осигурим бъдеще за тези забележителни животни. Гепардът е не само символ на красота и сила, но и на уязвимост и нуждата от грижа за природата. Нека да се уверим, че тези невероятни същества ще бъдат част от бъдещето на нашата планета. Благодарим ви, че гледахте видеото. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала и да споделите с приятелите си. Заедно можем да научим повече и да защитаваме дивата природа. До следващото видео!